Още от деня започваме с вице-премьера Меглена Кунева. Здравейте, добре дошли. Добре вечер. И да продължа с това, което казах в началото. Вие имате ли чувство, че сме на някакъв кръстопът? В всички дейности, които сме поели в държавата? Вижте, за мен е възможността за избор винаги е нещо кръстопът. Оптимистично. Не, това е нещо оптимистично. Това, че трябва да правим избори и че ги правим всеки ден, това е факт от живота. И нека да не се оплакваме, че има този избор, защото знаете, че всъщност, когато нямаш избор, си абсолютно безпомощен. Когато представяхте темите от предаването, вие няколко пъти казахте кръстопът и само веднъж застой. И задъне на улица. Всъщност, това, че трябва да избираме колко бързо да вървим, дали отново да препотвърдим посоката, това е добре. Въпросът е, че улицата добре, не е задънена. Добре, това тълкуване, харесваме това тълкуване. Сега, с новината от деня, сменихте Ясен Тодоров от Националния съвет по антикорупционни политики. Нали така се нарича? Само две седмици след като той беше излъчен. Сега той веднага ви обвини, че заради неговите критики към правосъдната реформа се е случило това. Сменяте постановление, за да смените Ясен Тодоров и назначавате Теодора, как и беше фамилията? Точкова. Това е главният съдебен инспектор. Точно така. Да, аз поемам отговорност за това, че предложих промяна в постановлението и мога да обясня защо. Когато се правеше постановлението, законът все още не беше в окончателен вариант, приет от Министерския съвет. Работихме на базата на стратегия, която имаме. С приемането на този закон, тъй като все още няма закон за съдебната власт, ние покриваме през този закон, покриваме и проверката на магистратите. Така че съдебният инспекторат и главният съдебен инспектор имат огромно значение. Освен това, госпожа Точкова, все пак нека да кажем, че е избрана от цялото Народно събрание, така че и дължиме не само уважение, но и ново поле за дейност, каквото е този Национален съвет по корупция. Колкото до господин Тодоров, той е в Висшия съдебен съвет. Той е председател на етичната комисия, той има огромно поле за работа, където може да се докаже. Висшия съдебен съвет наистина има такава отчетлива нужда да бъде по-критичен към себе си. И има много голямо поле за работа за господин Тодоров. Още две неща за Висшия съдебен съвет. Там има представител на главна прокуратура, заместник главен прокурор, който е и член на главния прокурор, е член на Висшия съдебен съвет. Там е и заместник министър на правосъдието, след като министъра на правосъдието е председател. Да, на Висшия съдебен съвет. Така че тези институции са представени, търсим баланс. Отново казвам, че ако господин Тодоров иска да бъде силно ангажиран с темата антикорупция и етичност на Висшия съдебен съвет, има много голямо поле за своите, така, надявам се, професионални успехи. Желая на всички, които работят в това поле, да направят максималното. Аз с госпожа Точкова смятам, че Националният съвет по антикорупция добива едно изключително сериозно попълнение. Тоест, вие сега убеждавате господин Тодоров, който сигурно ни гледа, той и участва често в това предаване, че нищо лично срещу има него. Има работа за всички, мога да ви уверя. Висшия съдебен да съвет, много ми се иска Висшия съдебен съвет наистина да чуе и критиките, и претенциите, пък ако щете и надеждите на обществото, да ги чува, и да го направи. Ако всички промени, които в момента са в Народно събрание, се случат, този Висш съдебен съвет, както се казва, ще се промени. Знаете ли, хората и репутацията остава. Репутацията, да, на една, и те на една остават, институция, каквато е Висш съдебен съвет, професионалисти. Това е на институцията. Не е просто на един или друг Висш съдебен съвет във времето. Така, добре, че, да продължим. Наистина, нека не се успокояваме с това, че законът ще изчисти всичко. Те имат работа сега и трябва да се концентрират да свършат тази работа сега. До приемането сега, на новия закон и промените в конституцията. Точно разбира така. Се. Днеска, впрочем, са избрали председател на Софийския градски съд. Точно пак така. По повод на вашия кръстопът и за това, че не знаем на къде да вървим, ето, успели се да направят нещо, което наистина отдавна беше чакано. Което е една добра новина. Аз прочетох какво е казал новоизбрания председател. Мисля, че намеренията му са сериозни. Има работа за всички. Стига да искат сериозно да я свършат. Добре, няколко думи повече за този нов закон, свързан с предотвратяване на корупцията, защото той създава Национално бюро
за предотвратяване на корупция. Това е постоянният орган. Това всъщност е истинският орган, Националното бюро. А до сега, когато говорихме за съвета, в който участват политически и професионални представители... Какви функции има този съвет? Ами, вижте, то е нещо като политически борд, ако мога така да кажа. Ако в един момент бюрото каже, ама ние нямаме политическа подкрепа, защото ни пречи закон, защото никой не се интересува от нас, защото никой не чете нашите препоръки, отчети, те трябва и да анализират, вече няма да може да каже това. Пред този национален съвет ще могат да се представят всички претенции от страна на оперативната институция и обратно въпросният политически борд, националният съвет, ще може да споделя своята визия, своите очаквания. С една дума, политическата воля ще има свои конкретни имена. Хората, които ще бъдат членове на този национален съвет. Да, дано да не се създаде конфликт на интереси, Националното бюро да тръгне да разследва тези, които са горе в Никой не е недосегаем, ако искаме този орган да работи. Като хипотеза е възможно като обаче. Като хипотеза е абсолютно възможно. Искам да кажа, че в Франция, например, преди малко просто слушах новините във вашето студио, двама президента са били вече обект на подобни разследвания. По същия начин имаме случаи наистина на най-високо ниво в Португалия, в Хърватска, в Словения. Аз не смятам, че когато човек встъпва на висока политическа или друга изборна позиция, не отчита риска. Напротив, това трябва да се направи. Но това бюро пази репутацията на всички останали. Добре, това бюро ще има обаче и разследващи функции. Нали инспектори така? Са хората, които работят там. Функциите са следните. Те трябва да проверят дали декларациите за конфликт на интереси и имущество отговарят на истината. Защото сега просто дават се декларации за конфликт на интереси. Ето и в момента комисията, която проверява конфликта на интереси, има 120 000 души, които проверява. Това е твърде голям брой. А самата комисия сметка, от няколко човека? Да. И в последна сметка се взимат само най-ниските длъжностни нива или политически, като например един кмет, без да се фокусират в корупцията и превенцията на корупцията етажи. По високите етажи. Ние искаме фокусиран орган. А разбира се, тук не изключваме, а напротив предполагаме работата на инспекторатите по съответните министерства. Това може да бъде създадено и на местно ниво в общините, обществените поръчки, много други звена, но това е насочено точно за корупция по високите етажи, за хора, които боравят с публични средства и които са подложени на особено голям риск. Тук, за съжаление, трябва да кажа, например, ректорите на университети и директори на болници, които имат договори с НАЗОК. Това също е въпрос. Съмнение за това бюро, аз не знам колко хора ще работят вътре. Сигурно предполагам, че вие сте определили точния брой. Около 90 човека, това са доста хора. Обаче, доколкото разбрах, има възможност да работят и по анонимни сигнали. Да, така това беше една от така областите, в които аз минах през всички групи на дискусия, през всички групи на партиите, подкрепящи мнозинството. Колегите ми също в Министерски съвет задаваха въпроси. Вижте, това не е някой да направи, как да кажа, донос срещу определен политик или длъжностно лице на висока позиция. Първо, тези сигнали трябва да имат достатъчно основание, за да бъдат разгледани. Второ, има методика, която трябва председателя да издаде и тази методика определя как се работи с анонимните сигнали. И трето, и тук вече направихме нужното след обсъждането в Министерски съвет, аз чух притесненията на колегите си, те няма да бъдат разглеждани, така да се каже, само анонимните сигнали и приоритетно. Напротив, ще се върви стъпка по стъпка по това, което засичат инспекторите. Но вижте, няма как, когато разчитаме обществото ни да се обедини в борбата с корупцията по високите етажи, да останат изолирани. Сега е в ръцете на парламента. Вижте, този закон те ще решат. Моето предложение, знаете ли какво е? Идва от една поговорка, и вие знаете много добре, за Нане и Вуте. Не сакам на мене да ми е добре, сакам на Вуте да му е зле. Вижте, от тази гледна точка, доверие, анонимните сигнали са много опасни в България. Малко повече доверие в нас самите. Второ, малко повече доверие на
хората, които ще работят в това бюро. И нека да си кажем, че ние сме изправени пред една необичайна ситуация. Ние трябва да премахнем корупцията по високите ние етажи. Ние не можем да премахнем, госпожо Добре, Кунева. Нека поне да се каже няма да се ограничи. Няма как да стане, но да я намалим. И всъщност това, което ни отличава от други държави, това е, че когато има сигнал, той се проверява и когато има достатъчно основания, институциите знаят как да се справят с това. Не може да ни е страх. Всеки, който заема обществена позиция, трябва да знае, че има определена, доста чувствителна област, в която ще навлизат в личното ти пространство. Но пък, когато нещата се окажат както трябва, от това печели... Тук не говоря само за политиция, всеки, който е проверяван, но печели като цяло и доверието в обществото. Добре, за да завършим тази тема, не ви ли притеснява обаче, прекалено много органи се занимават с борбата с корупцията не, вече? Не, след този закон, значи, не. БОРКОР, доколкото разбрах, се обединява с Комисията за конфликт на интерес. Така вижте, ли, комисията всъщност взима функциите на това, което прави като анализ БОРКОР, това така. Е много важно, къде са наистина тесните места, взима проверката на декларациите, което в момента го прави Сметната палата, така. И взима проверката на конфликт на интереси. Mm-hmm. Тоест, ние нито раздуваме броя на хората, които се занимават. Много е възможно всъщност да се окажат по-малко. Аз казах 90 души, защото това са броя на хората, които в момента се занимават с тези функции. Но е възможно да бъдат и по-малко, когато наистина се огледа структурата. Още нещо искам да кажа, че това бюро подлежи на безпрецедентни проверки в нашата правна система. Той има външен одит на всеки 18 месеца от външна компания, която идва и проверява не как точно са палата. Работили. Не, Сметната палата си върши работата по други закон. А вие говорите за професионален одит? Точно така. Външен, подчертавам. Външен. Доклада, който предоставя всяка година задължително и на всеки пред Народното събрание председателя, на всеки 3 месеца на страницата на въпросното бюро и всеки път, когато въпросният политически орган, Националния съвет, за който споменах, поиска, или Народното събрание. Освен това, имаме проверки за интегритет или проверки за почтенност, за да се види дали тези хора издържат на риска. Добре, това до сега не се е случвало. Последно кажете обаче, това няма ли да струва твърде много на данъкоплатеца, както го изредихте? Не, това всъщност напротив се кръщава. Искам да кажа, че много е важен софтуерът, с който ще работи бюрото. Самия софтуер ще бъде с европейски средства. Надяваме се по оперативна програма за добро управление. Това е жизнено важно. Съвсем скоро имах среща с бизнеса. Това беше една съвместна инициатива за правната рамка за бизнеса, заедно с Световна банка. И в реално време хората, които присъстваха в залата, трябваше да направят, да степенуват кои са най-големите пречки пред бизнеса. Впрочем, вътре беше и съдебната система. И реформата, и съдебната система, и корупцията, и контрабандата. Включително и административните режими, всичко, за което се сетите. Добре, имаме една-две минути. Искам да ви попитам обаче за местните избори, как се готвите в реформаторския блок и действително възприемат ли вашите колеги, то не е ултиматум, а по-скоро предложение, това, което направихте с Найден Зеленогорски, до 31-ви да стане ясно дали реформаторския блок ще подпише споразумение, така че да се явите с единни кандидатури навсякъде в България. Да, аз смятам, че през цялото време от България на гражданите сме много ясни. Ние искаме един регистрация, вярваме, че реформаторския блок е по-силен, когато сме заедно и се надявам, че всички ми колеги, вярвам в това от реформаторския блок, разбират и ще работят за това. Дадохме срок 31 юли, защото местните избори са избори с много работа. И трябва да има яснота, не можем да дискутираме до септември, а пък после да предложим непознати хора. Ще имате ли време за кандидати? Между юли, август, септември, ваканционни месеци? Так му, говоря за това, колкото кандидат. По-рано, ако успеем и по-рано да го направим, би било добре. Срокът е краен. Всъщност, аз искам да кажа, че има два града, в които вече всички партии на място, и аз искам да ги поздравя, това са Плевен и Добрич, всички партии по
места. Са се обединили около една. Абсолютно се обединиха около кандидатурите. На едното място е Георг Спартански в Плевен, а на другото място е Йордан Йорданов в Добрич. Така че съгласие може да се постигне, работим за това, изключително симпатични екипи, беше ми много приятно с всички партии в реформаторския блок там на място да се види. Имаме много добри кандидати и на двете места. Добре, ще следим тази тема. Последен въпрос. Не се ли притеснявате от факта, че реформаторския блок издигна две кандидатури за управител на БНБ? Две. Не една, а две, което е прецедент. Вижте, ние сме Димитър като Радев група, и Бисер Манолов. Като група ние стоим, като реформаторски блок, стоиме зад Бисер Манолов. Ясно с взето решение. Реформаторския блок или движение България на граждани? Не, реформаторския блок. Ние имаме пълно единодушие за качествата на Бисер Манолов. Но разбира се, трябва да изслушаме господин Димитър Радев. Той е предложен от ГЕРБ, както самия той каза. Смятаме, че с предложението за един безспорен професионалист като Бисер Манолов, който през цялото това време наистина дълбоко познава, има дълбока експертиза и е работил през цялото това време в банковата сфера, може да направи много, да се получи един изключително смислен разговор за това как виждаме банковата система и специално, разбира се, мястото на БНБ. Няма ли на прегласуването? Няма ли опасност да се раздели реформаторския блок? Половината да гласува за Димитър Радев, половината за Бисер Манолов. Реформаторския блок се взе решение, че ще подкрепим Бисер един. Манолов. Това е, което мога да кажа. На този етап. Това е, което мога да кажа. Добре. Че Бисер Манолов пак е кандидатура, подкрепена от всички колеги от реформаторския блок. Не съм чула някой да каже, да изрази някакво съмнение. Така както ГЕРБ предлага Димитър Радев, смятам, че реформаторския блок трябва да има самочувствие, да каже, ето, това е нашата кандидатура, нека да обсъдим, нека да говорим. Добре, чакаме 15 юни, благодаря ви за